Баязид I, наричан също и Елдъръм Баязид, е роден на 1360 в Едирне, умира на 8 март 1403 в Акшехир. Баязид е четвъртият османски султан. Управлява от 1389 години до 1402 години. Баща му е султан Мурад I, а майка му е Гюлчичек Хатун. През 1199 година Баязид първоначално пренебрегва делата в Анатолия и се занимава с проблемите в Румелия. Той се стреми да оправи положението в Сърбия. Сключва ново споразумение с Иштван Лазарович, наследникът на убития сръбски крал Лазар, като се определя годишен данък за сръбските земи и се договаря за брак между сестрата на новия крал Марадеспина и Баязид. За да предотврати ново християнско съюзничество, Баязид изпраща рицарски отряди под командата на паша Йигит, Ходжа Фирус и други в акционния регион на Видин, Влашко и Босна. Той осигурява заселването на голяма туркменска група в Скопие и околните райони. Султанът прекарва зимата в Едирне, където се грижи за развитието на града. Той приема посланиците, дошли да поздравят за неговото управление. На посланик на Венецианската република Франческо Куирини се гарантира продължаването на привилегиите на венецианските търговски колонии. През 1194 година османските армии превземат Солун и Енишехир, прониквайки в Тесалия и Албания. През 1195 година, след неуспешните преговори между византийския император и принцовете в Серес под командването на Баязид, османската армия напада Гърция и превзема градовете Трихала, Домасия, Патрас и Фарсала. След това те преминават през историческия проход Термопили и влизат в областта на полуострова Атика. След успешната си кампания в Гърция, Баязид се връща в края на лятото в Анадол до Кастамоно на 23 септември 1396 година. В Южна Европа османската армия под командването на Йылдырым Баязид побеждава кръстоносната армия, която напредва в битката при Ниш, след което кръстоносната армия се разпада напълно. През 1197 година аканджиите в Балканите под командването на Евренус Бей, Муртаза Бей и Якоб Паша организират набези към крепостите Корон и Модон, които са под владение на Венецианската република, както и в Морея. Тези набези са предназначени за заплашване и обир. Не се предвижда завладяване на крепостите и териториите им, както и заселване на нови туркменски семейства. Обратно, някои от хората в тези райони на Румелия са били масово преместени в Анадол. През първите месеци на 1400 година Баязид отново се занимава с обсадата на Константинопол, докато получава известия за вземането на Сивас от Тимур. През август той напуска обсадата на Константинопол, но през тази година не прави походи в Анадол. През 1401 година се получава известие, че Тимур се насочва към Багдад. През този летен сезон Баязид започва поход срещу емира на Ерзинджан Мутахартен. Той предлага лоялност към османците, но след като се установява, че е помогнал на Тимур да вземе Сивас, Баязид, който не вярва в него, освобождава Мутахартен и признава владетелството му с условие да бъде лоялен към него. Въпреки това Мутахартен продължава да поддържа отношения с Тимур и дори се опитва да възвърне Кемах, който вече е в ръцете на Баязид. През същата година Тимур се установява в зимния си лагер в Карабах. Той иска да върне на законните им владетели останалите анадолски бейлици и започва между двамата владетели мецитации, пълни с взаимни обиди и обвинения. Тимур от една страна започва връзки с Франция, Генуа и Византия, а от друга страна предлага на Баязид мирни условия, които включват неоснователни искания, за да го доведе до отчаяние. Баязид се опитва да установи дипломатически отношения с египетските мамлуци, но без успех. През 1102 година Тимур започва голям поход в Анадолия с голяма армия. През пролетта на същата година той обсажда и завладява крепостта Кемах и насочва към Сивас Баязид и неговата армия са пристигнали в Токът и са разположили лагер там. Двете армии се срещат в Анкара през лятото, следвайки река Казалармак. Там на 22 юли 1402 година започва битката при Анкара. Тимур постига голям успех в битката
Йылдырым Баязид се превръща в първия османски султан, който постоянно води военни походи през годините и създава политическо единство в Анадолия. Заради тези постижения Йылдырым Баязид получава титлата «Султан на Анадолския континент» от абасидския халиф. Това по същество легитимира действията му. Смъртта на Баязид. Тимурската победна хроника описва, че след края на битката при Анкара, Баязид е свален от коня си с удар от копие и е хванат, след което той заявява: «Аз съм султан Баязид, отведете ме жив при вашия владетел». С ръцете си вързани, той е отведен в шатъра на Тимур. Тимур лично посреща Баязид и го приема с уважение. Синовете на Йылдырым, Мустафа Челеби и Муса Челеби, също попадат в плен по време на същата битка. Тимур и неговите трупи захващат и опустошават Бурса и Изник, а след това и Измир. По време на тези походи и докато пребивава в Анадолия, Тимур постоянно държи Баязид близо до себе си и не му позволява да се отдалечава. Според някои източници се твърди, че Баязид и неговата съпруга, сръбската принцеса Оливара или Мария Деспина, са държани в плен в желязна клетка, след като са били хванати. Йылдырым Баязид умира на 8 март 1903 г. в Акшехир на 43 годишна възраст по неясна и все още неизвестна причина. Хрониклите на Тимур отбелязват, че той умирал от болест, но е ясно, че тези хроники не могат да се считат за основни източници. Ашик Паша Заде, който твърди, че се е справил с този въпрос, като се позовава на своята лява ръка Кока Наиб, казва, че Баязид се самоубива. Освен това, професор Фуад Кюпрюлю, който е изследвал въпроса, заявява, че Йылдырым Баязид ясно се е самоубил. В допълнение, много от нашите важни историци приемат самоубийството. Трупът на Йылдырым е временно погребан в гробницата на Сеид Махмуд Хайрани в Акшехир. Въпреки това, когато се връща в Самарканд, на Муса Челеби, който се е харесал на Тимур, се поръчва да вземе трупа на баща му Йылдырым и да го отнесе до Бурса.